Днес в рубриката "Архивите разказват" Толя Чорбаджиева обръща нашето внимание към големия бард на 20 век Владимир Висоцки. Точно така. Тази година той щеше да навърши 76 години. Владимир Висоцки започва да се занимава с музика от 5-ти клас, когато е в Германия с баща си, който пък е военен, изпратен на работа там. Продължава заниманията си с изкуство и когато се завръща в Съветския съюз. След това постъпва в класа за актьори на Московския художествен академичен театър и на първия кръг на приемните изпити има оценка отличен по история на народите на СССР и по чуж език. Получава добър на темата по руски писмен. Няма нанесена оценка по специалността от приемните изпити в учебния му картон. Комисията е дала заключение: слух добър, ритъм добър, певчески глас няма. Въпреки тези оценки на комисията, той завършва успешно, доказал себе си и таланта си през 1960 година, след което той работи като актьор 20 години след това. За тези кратки 20 години творческа дейност той оставя след себе си удивително много песни, роли в театъра и киното, концерти, приятелства, деца, които са резултат от трите му брака, любовни авантюри, пътешествия и прочие. Концерти е имал на много места по света, включително и в България. Това става през 1975 година. От 6 до 23 септември Висоцки в България по време на турнето на театър Таганка. За 18-те дни у нас Таганка изнася представления в София, Варна, Велико Търново и Стара Загора. Това е и първото и единствено посещение на Висоцки в България. А след смъртта му, което става през 1985 година по време на Олимпийските игри в Москва. Лятната олимпиада в Москва. Точно. Е създаден фонд за опазване и съхранение на творчеството му. Въпреки че съветското правителство го признава като актьор, неговите песни остават официално непризнати. Много от тях засягат забранени по това време теми. През 2001 година в анкета сред руснаците за любима личност Висоцки е поставен на второ място, след Юрий Гагарин. В България също е много обичан, като във Вършец, например, е издигнат негов паметник, въпреки че артиста никога не е стъпвал там. Благодаря.